това са минутите за икономика в ефира на Евронюс България. Започваме в началото с една от горещите теми в момента в Европейския съюз. В Европейския парламент темата Катар Гейт определено е на дневен ред. Да чуем малко повече в следващото видео. Корупционният скандал Катар Гейт, който разтърси Европарламента, е драматичен и вреден за доверието в Европейския съюз, като затруднява Брюксел да се справи с множество успоредно развиващи се кризи. Това заяви председателят на Европейския съвет Шарл Мишел в интервю за Политико. Мишел заяви, че е силно обезпокоен от обвиненията за наличие на престъпна група, пране на пари и корупция, повдигнати от белгийската полиция срещу настоящи и бивши членове на Европейския парламент през последните дни. На първо място трябва да си вземем поука от това и да предложим пакет от мерки, за да избегнем подобни неща, да предотвратим корупцията в бъдеще, призова бившият белгийски премиер, който сега е във втория си мандат като председател на Европейския съвет. Скандалът обаче ни затруднява още повече да се съсредоточим върху икономическите и енергийните кризи, които влияят в момента на живота на европейските граждани, каза той. Ако Европа не успее да предложи адекватен отговор във връзка с Катар Гейт през следващите седмици, то тя рискува фрагментация на единния пазар, предупреди Мишел. Той отбеляза, че другият голям проблем пред Европа е прекалената зависимост от Китай и натискът, който той оказва върху нас. Белгийската полиция арестува множество хора, сред които гръцкия евродепутат Ева Кайли и италианският й партньор Франческо Джорджи, както и бившият италиански евродепутат Пиер Антонио Панцери. Полицията запечата също множество офиси в Европарламента и изе най-малко 1,5 милиона евро в брой след едногодишно общоевропейско разследване за предполагаема корупция и пране на пари. Поглеждаме към турската икономика. От началото на годината турската лира е загубила 28%, а пък инфлацията е в размер на 80/100. Как обаче българската икономика помага на турската? Да видим повече в следващото видео. Всяка година хиляди българи пътуват до съседна Турция, за да се възползват от ниските цени. Одрин е един от най-често посещаваните градове, включително дни преди коледните празници. Купихме си много дрехи, клими. Тук е доста по-евтино, отколкото в Бургас. Цените тук много са по-изгодни, отколкото в България. Почти наполовината напазарувах за цялото семейство, подаръци, дрехи повечето. Според официалната статистика, инфлацията в Турция е достигнала близо 85%, което оказва влияние върху цените на храните, горивата и домашните потреби. За българите е изгодно. Действително, българските туристи купуват много. Докато при тях един пуловер е 80-100 лева, тук го продаваме от 100% памук за около 30 лева или около 15 евро. Според кмета на Одрин, тази година градът е бил посетен от стотици хиляди наши сънародници. През 2022 година, към края на октомври, около 1,7 милиона български граждани са пазарували в Одрин. В общи линии това е спасителен пояс за икономиката ни. Това означава постоянна подкрепа за нас и от друга страна повишава стойностите на вътрешния пазар. От началото на годината турската лира е загубила около 28% от стойността си спрямо щатския долар.